Умът ви е бебе, сега ли ще се грижите за него, за да порасне като добро дете? Както се грижим за децата, така и за нашия ум трябва да подходим с внимание и търпение. Помните ли репликата? Момчетата се женят за майките си И обратното за момичета. Идеята е, че при момчетата имало, но времето е един вид привързаност към майката. Имал интернет и инфлуенсари. И като порасне момчето търси жена със сходно отношение и държание като с това на майката, понеже само този опит има и се чувства в безопасност и разбирателство. Така и с момичетата те имат за пример баща си, но ако не се кефи, му щъква да си избере противоположното, да мек женат се за авторитетна фигура от детството си. Връзката, но децата с бащите им е олицетворение на връзката и в бъдеще с образование и желанието за учене и лесно възприемане на материала в училище. Накратко, детството е от голямо значение за изборите, които децата правят избори в живота си, така и с подхода към приятелите си. Но в този случай децата предпочитат за приятели хора със същия характер, като при техния второстепенен за авторитет родител. И ако това е момче, значи приятелите му ще са подобни на баща им. Баща е относителна дума за възприятие и контрол. В днешно време малко се е объркало това. Този авторитет може да бъде учител и дядо и чичо. Затова от родителя трябва да е позитивен и добър. От тук идва и друга логика. Ако знаеш тази истина, то значи, че ти си осъзнат или казано събуден. Може да гледаш на себе си като и майка и баща и да изконтролираш това си виждане и отношение към света. Казвам отношение към света, понеже външната среда са хората заобикалячи и тяхните намерения и разбирания те могат и да грешат. И за да може да са на нивото, което е сходно с материалния свят и този на интернета, ще се наложиш ти да поемеш отговорността за отглеждане и възпитание на себе си. Сега ако повтаряме на дете от малко, че не може да има тази играчка, че е много пари или фразата И аз искам хеликоптер, ама нямам. или желанието на дето да стане космонавт. За българина е абсолютно невъзможна мисъл за детето му да стане космонавт. Мечтаях си да стана Батман, ама стана. Вие сте първият учител и постоянен грижиш се за вашия ум. Играете важна роля в подпомагането на вашия ум да учи да се развива. Както децата учат света около тях, Трябва ти да избереш за обикалящата си среда. осъзнаване и пробуждане, че ти си сам може да изграждаш себе си и да изградиш или изолираш от нещата, които ти влияят върху бъдещия ви успешен живот.